الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Уважаеми братя и сестри, изключително много се радвам да бъда тази вечер тук сред вас, в дом от домовете на Аллах Субханаху ва Та'аля, където сме събрали с цел да спечелим задоволството на Аллах Азза ва Джал, да го споменем, да го възвеличим и единствено и само на него да се отдадем с ибадет. И моля Аллах Субханаху ва Та'аля да направи така, че да ни приема намаза, който сме го кланяли заедно с джамат. Защото това, което ще видим и в самата лекция, кланянето на намаз е нещо изключително важно, което трябва да заема място в живота на всеки един мюсюлманин и мюсюлманка. Ако един човек не служи на Аллах и не му прави ибадет, и ако един човек не кланя намаз, няма смисъл да живее. Защото ако човек не прави ибадет на Аллах Азза ва Джал, в случая той не извършва това, заради което Аллах Азза ва Джал го е сътворил, а именно да му служим и да му правим ибадет. Темата, по която ще говорим тази вечер, е озаглавена препоръки и насоки за всеки мюсюлманин. За всеки мюсюлманин и мюсюлманка. Защото всеки един от нас има нужда да бъде съветван, да бъде пренасочван, да бъде известяван, да му бъде казвано кое е правилното, кое не е правилното. И Коран Керим, думите на Аллах Субханаху ва Та'аля, Исляма, религията на Аллах Субханаху ва Та'аля са вкупност от препоръки и насоки. В Коран Керим виждаме от една страна има неща, които са определени като повели, заповеди от Аллах Азза ва Джал. А от друга страна виждаме забрани. Неща, които Аллах е забранил. Точно поради тази причина ние като мюсюлмани трябва, докато сме живи, докато Аллах ни е дал живот, да се стремим да изпълняваме това, което Аллах ни повелява, доколкото можем, и да се предпазваме и отдалечаваме от нещата, които Аллах Азза ва Джал е забранил и ги е направил харам. Точно поради тази причина Аллах Азза ва Джал изпрати Исляма, Аллах Азза ва Джал изпрати Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, нашият пратеник, нашият пейгамбер, който да ни дава препоръки, който да ни пренасочва в правия път. И точно поради тази причина Аллах Азза ва Джал изпрати с този пратеник Мухаммад алейхи салату вассалям Коран Керим, книгата на мюсюлманите, която също книга представлява едно напътствие, показва ни правият път, пътя към щастието. Нека да видим какво казва Аллах Субханаху ва Та'аля в един аят от Коран Керим. А'узу биллахи минаш шайтанир раджим. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ. 25 аят на сура Анбия. Казва Аллах Азза ва Джал: и на всеки пратеник, когато ние пратихме преди теб, о Мухаммад, дадохме откровение, напътствие, насоки,
а именно да казват на хората, че няма друг Бог освен Аллах, Аллах е един единствен, затова правете ибадет и служете единствено на мене, казва Аллах Азза ва Джал. Значи тази препоръка да служиме на Аллах, тази заповед, не само Мухаммад алейхи салату вассалам, нашият пейгамбер, идва с нея, а този аят доказва, че всички пратеници и пейгамбери, които са били преди Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, са идвали с една и съща мисия. Да покажат на хората правият път. Да кажат на хората, че Аллах е един единствен, че единствено и само Той заслужава да му се служи и да му се прави ибадет истински и искрено от все сърце. И ще с позволението на Аллах Субханаху ва Та'аля ще нахвърнем няколко препоръки. Аз съм избрал няколко, разбира се, те са много повече, но аз съм избрал около 8-9 препоръки. Това не са мои препоръки към всеки един от вас. Това са препоръки на Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим. Това са препоръки на неговия любим пратеник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям към всеки един човек, който казва, че вярва в Аллах и следва сунната на неговия пратеник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Първа препоръка. Често споменавайте Аллах. Често споменавайте Аллах. Казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. О вярващи, често споменавайте Аллах, често споменавайте Аллах и го прославяйте сутрин и вечер. В този аят Аллах Субханаху ва Та'аля идва с глагол заповедна форма, множествено число, и с този аят Аллах Азза ва Джал се обръща към всеки един мюсюлманин и мюсюлманка и ни препоръчва да споменаваме Аллах Азза ва Джал. Защо? Защото който споменава Аллах, това показва, че не е забравил Аллах. Нали така? Следователно, и Аллах няма да ни забрави както на дунията, така и в ахирета. Въпреки че милостта на Аллах Азза ва Джал е огромна, вижте, в този земен живот, въпреки че има много от хората, които са забравили Аллах, Аллах не ги е забравил. Говорим за земния живот. Виждаме и хора, които казват, че са вярващи, и хора, които казват, че са невярващи, които казват, че са атеисти. И виждаме, че Аллах и на тях дава богатства, здраве, семейства, деца, всичко, от което имат нужда. Но Аллах Субханаху ва Та'аля в този аят ни заповядва да споменаваме Аллах Азза ва Джал, да не го забравяме, за да не ни забрави и Той кога? В съдния ден. Значи това е целта. В съдния ден ние да не бъдем забравени от Аллах. В съдния ден, в който ще има равносметка. В съдния ден, в който много от хората ще изпаднат в паника, в страх, може би и в отчаяние. В съдния ден, за който казва Аллах Азза ва Джал: „Йаума яфирру ал-мар'у мин ахи“. Човек ще бяга от брат си, wa ummihi wa abi, ще бяга от майка си и от баща си, wa sahibatihi wa bani, ще бяга от съпругата си, ще бяга и от децата си. Защо? Всеки един ще се страхува да не би другия да се оправдава с него. Значи в съдния ден всеки ще мисли за себе си. Ти няма да мислиш за собствените си деца. Ти няма да мислиш за най-близките си хора, че искаш да ги изолираш. И точно в един такъв момент, в който най-много ще имаме нужда от Аллах,
Аллах да ни забрави, това е много голяма загуба. И ще има много от хората, които Аллах точно в този момент ще ги забрави. Защо? Защото те са го забравили и не са го споменавали на дунята в земния живот. Много са такива хора. И виждаме празните джамии, че хората не се кланят. Доказва това нещо. Виждаме, че в месец Рамазан заведенията си са пълни. Хората не говеят Рамазан. Хората без да имат никакъв срам и никакъв страх от Аллах и никакво уважение към тези, които говеят, ядат и пият публично в месец Рамазан и казват, ние сме мюсюлмани. Ще има много хора, които Аллах ще ги забрави в съдния ден, защото те са забравили Аллах в земния живот. Затова ние като мюсюлмани, това е първата препоръка към нас, често да споменаваме Аллах. Вижте в друг аят какво казва Раббана Субханаху ва Та'аля: А'удhu billahi minash shaytanir rajim, fadhkuruni adhkurkum washkuru li wa la takfurun. И споменавайте ме, за да ви споменавам и аз, и благодарете ми, и не бъдете от неблагодарните, от тези, които отхвърлят и не признават благата на Аллаха Азза ва Джал. Нека да видим какво казва нашият пратеник Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям в тази насока. Казва алейхи салату ва салям в хадис, предаден от Абу Муса ал-Аш'ари, Аллах да е доволен от него. Казва алейхи салам: онзи, който споменава Аллах, своя Господар, и който не го споменава, са като живие и мъртвие. Има ли разлика? Живия може да ти се засмее, може да съветва, може и беля да си направи, а от мъртвия няма никаква полза. Нищо. Разликата е огромна. Вижте в друг хадис, подобен на този, предаден от Муслим, къща, в която се споменава Аллах, и къща, в която не се споменава Аллах, са като живи и мъртви. Тоест, къща, в която не се кланя намаз, или къща, в която не се чете Коран, представлява като гроб. Защо алейхи салату ва салам, нашият пейгамбер, прави едно такова сравнение? Защото гробището е място, където е харам да се кланя намаз. Не може да кланеш намаз в гробището, вътре в гробището. И така както в гробището е харам да се кланя намаз, така и този, който не кланя намаз в собствената си къща, къщата се превръща като гроб, като гробище. И затова алейхи салату ва салам ни съветва да не превръщаме нашите домове в гробища, а да споменаваме Аллах Азза ва Джал. Мухаммад алейхи салату ва салам, уважаеми братя и сестри, ни учи на една дуа. Когато се събудим, най-напред да кажем следното нещо: Алхамдулиллахи алладhi ахяна бa'да ма аматана ва илейхи нушур. Слава на Аллах, който ни съживи след като ни беше умъртвил, и при него е завръщането. Слава на Аллах, който ни съживи след като ни беше умъртвил. Значи в друг хадис Мухаммад алейхи салату ва салам ни известява, че сънят е брат на смъртта. Тоест, съня и смъртта са две неща, които са много близо, които си приличат. Учените, тълкувайки душата, част от тях казват, че когато един човек спи, душата излиза от него и застава до него. Това са предположения. Значи хората сме толкова слаби, толкова слаби творения, че дори не знаем какво представлява душата. Не знаем какво става с душата по време, когато човек спи. Част от учените казват, излиза от тялото и застава до тялото. И ако Аллах разреши на душата да се върне обратно в тялото, този човек ще се събуди. Ако ли не, няма как. Искам да ви разкажа една случка, не миналата, по-миналата година, когато бяхме на хач,
С хаджиите трябваше да пътувам. С хаджиите трябваше да пътуваме от Мека за Медина. Едно разстояние от 430 км. Бях отговорник на един от автобусите, бяхме 5 или 6 автобуса. И сядам отпред при шофьора, който беше от Египет, и си говорим. И като дойдахме на въпрос да се питаме кой колко деца има, той каза нещо много интересно. Каза ни, щеше да имам 4, ако едното не ми беше умряло. Аз го питам какво се е случило. Той ми каза, имам момиченце на 7 години. На 7 години. Легна да спи и не се събуди. Казва, не се оплакваше абсолютно от нищо. Не боледуваше абсолютно от нищо. Момиченце на 7 години легна да спи и не се събуди. Каква е нашата гаранция, че утре ще се събуди? Няма такава гаранция. Затова, след като Аллах ни е дал възможността да се събудим, отново да отворим очите, да видим слънцето, да видим децата си, да видим съпругите си, да видим близките си, да видим приятелите си. Аллах ни е дал още един шанс. Аллах ни е дал още един ден. Първото нещо, което трябва да направим, да споменем Аллах Азза ва Джал, за това, че Той ни е дал тази възможност. И да кажем Алхамдулиллахи аллади ахяна ба'дама аматана ва илейхи нушур. Слава на Аллах, който ни съживи, след като ни беше омъртвил, и при Него завръщането. Втора препоръка. Кланяй намаза. Кланяй намаза преди да са ти го кланяли на джаназето. Защото ако не си кланял намаз, преди да ти го кланят на джаназето, вече е късно. Нека да видим какво казва Аллах Субханаху ва Та'аля в Коран Керим. Всъщност в Коран Керим има много аети, в които Аллах говори за намаза. И тълкователите на Корана казват, когато Аллах споменава нещо често в Корана, това показва неговата важност. Другото нещо, намаза е основа от основите на исляма, без която не може. Другото нещо, намаза е първото нещо, за което ще бъдем отговорни в съдния ден, когато застанем пред Аллаха Азза ва Джал. Но нека да видим какво казва Аллах Азза ва Джал в този аят. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Инна салата канат аля муъминина китабан мавкута. За вярващите намаза е предписание в определено време. За вярващите намаза е предписание в определено време. За вярващите. Нали всички казваме, че вярваме в Аллах? Виждаме човек, казва, вярвам в Аллах. Аз съм вярващ. Вечерта седа да пие на ракия. Дойде Рамазан, нема Рамазан. Никога не е влизал в джамията. Субханаллах. Наскоро имах един случай в Кочан. Идва един човек при мен и ми казва, Ходжа, имам гости от София, които са християни, не са мюсюлмани. Искат да видят джамията. Може ли да влезнат в джамията? Казвам, нека да заповядат. Да влезнат да видят как. И когато той влиза заедно с тях, казва нещо много интересно. Ходжа казва, аз за пръв път влизам в джамията. Много хубава джамия сме. Мюсюлманин. И има много като него, които казват, че са мюсюлмани, че вярват в Аллах. Има определени условия, които трябва да изпълниш, за да влезнеш в графата на вярващите. Аллах казва, за вярващите намаза предписания в определено време на първа линия. Ти трябва да кланяш намаз, след като казваш, че си мюсюлманин и след като казваш, че вярваш в Аллаха Азза ва Джал. Каква беше първата препоръка? Да споменаваме Аллах, нали така? Най-добрият начин
най-прекрасната форма и да сме най-постоянни в споменаването на Аллах, това е кланянето на намаз 5 пъти на ден. Да видим какво казва Аллах Азза ва Джал в друг аят от Коран Керим. А'удзу биллахи минаш шайтанир раджим ва акимис салата иннас салата танха анил фахшаи вал мункар ва лазикруллахи акбар валлаху я'ламу ма таснаун. И отслужвай молитвата намаза. Заповедна форма е единствено число. И като че ли то заето обращение към всеки един от нас по-отделно. Защо? Намаза предпазва от покварата и порицаването. Най-великото дело е споменаването на Аллах. Значи намаза предпазва от покварата, от порицаването и от неодобрените дела. Нека това да го видим в следващата страница. Тук има два въпроса. Кои са ползите от намаза или защо кланяме намаз? Защо е нужно да кланяме намаз? Аллах Азза ва Джал има ли нужда от нашия намаз? Аллах няма нужда от нашия намаз. Аллах няма нужда от нищо. Аллах има ли нужда от нашия оруж в месец Рамазан ние да гласуваме и да жадуваме? Аллах няма нужда от нищо. Ние сме нуждаещи от Аллах Азза ва Джал, от Неговата милост, от Неговия рахмет и от Неговото опрощение. Ние кланяме намаз първо, защото по този начин ние показваме нашето подчинение и покорство пред Създателя Аллах Азза ва Джал. Казахме в Коран Керим на много места Аллах Азза ва Джал говори за намаза и винаги идва в заповедна форма. Той ни заповядва. Иска от нас това нещо да го извършим. Хайди бакало, колко от нас ще се подчинят на тази заповед на Аллах? Значи първата причина, по този начин ние показваме нашето подчинение, нашето покорство пред Аллах. По този начин Аллах вижда и отделя кои от Неговите раби са признателни и кои са непризнателни. Кои са благодарни и кои са неблагодарни. Защото вижте втора точка. Ние кланяме намаз, защото чрез намаза или намаза начин, по който ние показваме нашата благодарност към Аллах Азза ва Джал за всички блага, с които Той ни е дарил. Примерно, ти вървиш по улицата и срещаш един човек, който носи една бомбониера, отваря и казва: заповядай, днес имам суши да черпа, рожден ден, нещо друго и така. Ти взимаш бомбонката и какво му казваш? Какво му казваш? Мерси. Казваш му мерси. Благодаря. Аллах габолят съм по някакъв си начин му се отблагодаряваш. Нали така? Така. Аллах Азза ва Джал казва в Коран Керим: "Ва ин та'удду ни'маталлахи ла тухсуха." И ако се опитате да изброите благата на Аллах, с които Той ви е дарил, няма да можете. Давам ви пример. Кой дава дъжда? За всяка една капка дъжд ние трябва да сме благодарни на Аллах. Защото това е вид препитание. Има ли препитание от небето, то ще дойде и от земята. От земята Аллах Азза ва Джал дава за нас най-различни плодове и зеленчуци, които са различни по големина, по цвят, по мирис, по вкус. Вие знаете, че в България има повече от 250 сорта череши и повече от 300 сорта грозде. Блага. Аллах Азза ва Джал ни ги дава. Да не говорим за други плодове. Когато учихме в Саудитска Арабия, има един приятел от Тринидад и Тобаго.
Не знам дали сте чували тази държава. И отиваме с него в един голям така супермаркет. И аз съм взел в ръката манго и се чудя каква е тази круша. Не съм виждал манго. Той ме гледа и ме пита защо така гледа. Викам, това не знам кое е. Той взе да се смее. Вика, това е манго, как така да не знаеш? Викам, аз за първ път виждам това нещо. Вика, при нас има повече от 250 вида манго. Плодове, зеленчуци. Аллах Субханаху ва Тааля сътворил животните, за да бъдат в наша услуга, да ядеш от тяхното месо, да пиеш от тяхното мляко, да се обличаш от тяхната кожа. Аллах Субханаху ва Тааля ни дава препитание от земята и от небето. От земята излиза вода, където е студена и можеш да пиеш. И в същото време има място, където излиза гореща вода и в която има лечение за най-различни болести. Аллах Субханаху ва Тааля ти е дал зрение, с което да виждаш, слух, с който да чуваш, сърце, с което да проумяваш, ръце и крака, с които да си изкарваш препитанието. Питайте тези, които са сакати и нямат ръце и нямат крака и не могат да вървят, или които са слепи и не могат да гледат, които са глухи и не могат да чуват. Вие можете ли да си представите Аллах Азза ва Джал колко много блага ви е дал? Добре, той ни заслужава ли да му кажем благодаря? Да му кажем мерси? Ти за един бомбон казваш благодаря? Аллах ти дава всичко, от което ти имаш нужда. И да не му кажеш благодаря, това не е справедливо. И най-добрият начин да изкажем нашата благодарност и признателност към Аллах, това е да кланяме намаз. Така също ние кланяме намаз, защото се пречистваме както физически, така и духовно. Един ден Мухаммад алейхи салату вассалам беше заедно с неговите сахаби и им казал следното нещо. Какво ще кажете, че ако на всеки един от вас пред къщата тече една река и вие се миете по 5 пъти на ден, дали ще остане някаква нечистотия по вас? Те казали, не, я Расулаллах. Как така? 5 пъти на ден. Тогава алейхи салату вассалам им казал, така както тази вода ви пречиства от нечистотиите, така и намаза ви пречиства от греховете. Не само физически. Физическа чистота. Намаза ви пречиства дори и духовно.